Моля, послушайте. Жалко, че скоро заминаваш. Да, жалко. Купила ли си вече подаръци за приятелите и близките си? Да, някои сувенири вече съм купила, но не съм ходила за подаръци. Решила ли си вече какво искаш да купиш? Да, мисля да купя различни сребърни украшения. А твоите приятелки сребро ли носят или злато? Приятелките ми носят и сребро, и злато, и дървени гердани дори. Тогава нека отидем в един подлез, където продават всякакви украшения. Това е чудесна идея. Ето го и подлеза. Виж колко неща се продават. Да, има всичко. Веришки, обеци, пръстени, гривни, медальони. Пробвай тази веришка да я видя на шията ти. Ето ти огледало. Нека премеря и този пръстен. Премери, но май е голям за твоите пръсти. Да, пръстите ми са тънки. А за веришката медальон не ти ли трябва? Защо не? Виж, този полускъпоценен камък много отива на очите ти. Благодаря. Вземаш ли го? Да, вземам го. А тук се продават различни обеци. За нос, за устни, за език и така нататък. Не, благодаря. Не искам да си пробивам нито носа, нито устните, нито езика. А на краката гривна ли носиш? Да, нося гривни и на ръцете, и на краката. Тук има неща и за коса. Виждам, има доста неща за косата. Ето шноли, фиби. Чудя се какво да избера. Мисли, че всичко ще ти отива. Даже диадема. Диадеми не нося. Нося само фиби. Избра ли вече нещо? Още не, но мисля, че ми трябва и козметика. Трябва ти козметика за подарък. Не, за мен. При нас понякога подаряват сапун или шампуан. При нас това не е прието. И какво по-точно ти трябва? Сенки и червило. Тогава отиваме в един друг подлез. Моля, повторете. Жалко, че скоро заминаваш. Да, жалко. Купила ли си вече подаръци за приятелите и близките си? Да, някои сувенири вече съм купила, но не съм ходила за подаръци. Решила ли си вече какво искаш да купиш? Да, мисля да купя различни сребърни украшения. А твоите приятелки сребро ли носят или злато? Приятелките ми носят и сребро, и злато, и дървени гердани дори. Тогава нека отидем в един подлез, където продават всякакви украшения. Това е чудесна идея. Ето го и подлеза. Виж колко неща се продават. Да, има всичко. Веришки, обеци, пръстени, гривни, медальони. Пробвай тази веришка да я видя на шията ти. Ето ти огледало. Нека премеря и този пръстен. Премери, но май е голям за твоите пръсти. Да, пръстите ми са тънки. А за веришката медальон не ти ли трябва? Защо не? Виж, този полускъпоценен камък много отива на очите ти. Благодаря. Вземаш ли го? Да, вземам го. А тук се продават различни обеци. За нос, за устни, за език и така нататък. Не, благодаря. Не искам да си пробивам нито носа, нито устните, нито езика. А на краката гривна ли носиш? Да, нося гривни и на ръцете, и на краката. Тук има неща и за коса. Виждам,
Има доста неща за косата. Ето шноли, фиби. Чудя се какво да избера. Мисли, че всичко ще ти отива. Даже диадема. Диадеми не нося. Нося само фиби. Избрали вече нещо? Още не, но мисля, че ми трябва и козметика. Трябва ти козметика за подарък. Не, за мен. При нас понякога подаряват сапун или шампуан. При нас това не е прието. И какво по-точно ти трябва? Сенки и червило. Тогава отиваме в един друг подлез.